Здравейте, днес ще ви покажа моите коледни чета, които купих от Калфана за 1,50 и де факто бяха почти прах. Бяха останали последни и ако ги помните и сте стар в моя канал, знаете какви малки бяха и в момента вижте какви са големи, даже самият телефон не ми ги побира. Ето го и другото, те са две еднакви като цвят. Но не знам още със вземането. Ето вижте малко листенци. Ето тук пак малко. С вземането още на тези растения. Видях, че едното е по-голямо, но това няма да чине. Развиват страхотно. Те също са във тор. Предпазвам ги от прахта, слънчева светлина. Поливам ги само вечер с прахта вода или с тор. Главно това ме е грижата за тях. Ще почна тези дни да ги поливам и за вече цъфтиш. Защото наближава есента, а след есента идва и зимата. Така че те не случайно се казват коледничета, защото цъфтят през периода на коледните празници.